Става дума за рака на гръкляна. Като заболеваемост от този рак, ние сме в една от средните за Европа. За съжаление, от 1,30 на години, както в цял свят, се наблюдава подмладяване на възрастта на раково болните. Главно това са мъже. Жените се считаше, че ще нараснат като активни пушачки с времето, за да стигнат до възрастта, която наричахме ракова, но това понятие се промени. Докато по-рано за нас 60-годишният човек беше млад и рязко ги виждахме, за 50-годишни не говориме, сега при нас не е изключение, когато виждаме 30-годишни хора, 40-годишни хора, между 40 и 50 и възрастта до 80. Но рязко се смъкна възрастта между 35 и 50 години. Увеличиха се и броя на жените действителност, но не с този темп, с който се очакваше във връзка с тютюнопушенето. Щото схемата е проста. Тютюна и специално катрана в него, 3-4 бенспирена, 20 метилхолантрена, полони, 111 и така нататък, са класически доказани канцерогени, намират се в катрана и в респираторния тракт, дихателния тракт. Основната причина при нас идва пушача. Пушача, който пуши над една кутия на ден в продължение на 20-30 години. По отношение на устната кухина, гълтача, хранопровода при нас и целият гастроинтестинален тракт, това са хората, които злоупотребяват с алкохол. Разбира се, това са съвсем груби схеми. Но не са неверни, защото статистиката е неумолима. На около 600 души оперирани болни, ние имаме около един непушач. Обикновено обаче тези от тях, които не са пушачи, са работили на места в среда, където има същите неща, които ги има в катрана.